Добър ден, уважаеми българи, любители на планината, данъкоплатци. Красива е България и трябва да я пазим. Ето отсрещу, това е Средна гора, квартал Сушица долу, от Карлово насам избива снега към хижа Равнец, Стара планина. Още е ранна пролет, днеска е 20. Първа пролет беше в 1 часа на обяд. Няма пари, обаче тук-таме се намират. Ето, например, през октомври миналата година, 2012, в този централен парк, национален централен парк, Централен Балкан, национален парк Централен Балкан, със седалище Габрово, беше построено това по някаква си там програма с подарени пари, с европейски средства и така нататък. Ето, лошото е друго, че въпреки това старата арка по-надолу на 300-400 метра се стои с разковани дъски, с счупени букви и няма кой да я махне. Също така миналата година тази организация, Национален парк Централен Балкан, имаше търг и съответно някаква фирма го спечели относно подмяна на колчетата в планината. Всичко хубаво, ама дето вика бай Петко Бочаров, да, ама не. Защото фирмата, която поставяше колчетата, и тази фирма, която тук е направила това през октомври 2012, а днеска сме 20 март, 17 часа и 10 минути българско време. Първа пролет е дошла преди 4 часа. Не си е вдигнала буклуците. Оставила ги е така, но понеже нямаше силни ветрове, нямаше дъждове и снегове, още не са се разнесли, но ще се разнесат. Лошото е друго, че този, който дава парите, който организирал търга, т.е. Централен Балкан, не си е свършил контролната работа. Платил е, но уви. Ето, драги зрители, драги български бедни данъкоплатци. Ето, за това става въпрос. Същото нещо, друга фирма или същата, която прави колчетата, по този начин постъпи. И съм го изпращал там на ръководството. Имат директор, който отговаря за екологията. Ето, на ниво са. Просто нямам какво повече да ви кажа. Това нещо ще се завърти в мрежата, ще цъкаме и какво от това? Държавният служител се взима отпуската, няма време да доглежда всичко, може би понеже са достатъчно дълги софрите. Ето тук и капаците си стоят отзад хвърлени. Ще мине някой работяга, дядка, да ги събере, да си свърши някаква работа. А тук контролен орган, всеки ден инспектор някакъв минава, запасан с пищов, с раница. Дори съм го срещал и по джапанки. Айде хон! Такава е тя, нашата. И 23 години, и 63 да минаха, все си живеят в социализъм, защото те си плащат за поръчките, съответно участват в софрите. И ето го резултата. Няма какво да ви говоря. Айде, за сега приятна вечер и да бъдете здрави!